Радвайте се, казва учителя, че някой ваш близък е влязал в някое животно. Няма значение куче, котка, врабче, славей или каквото и да е. Приотил се в къщичката на птичката и е влязал, а не е някъде в ада на много големи мъчения. На друго място учителя обяснява: една душа може да я задигне вятъра и да я носи в пространството като една прашинка. Душите, за да се спасят от такива люшкания, предпочитат да се подслонят в тялото на някое животно. Там те се успокояват. Някои мислят, че Господ не може да връща, казва учителя, хората назад в развитието. Ако Той е превърнал много ангели и висши същества в змии и животни с рога, Той може така да направи, че да ви израснат и копита. Той може да изменя всяка форма. За Него това е лесно. Това може да смути ума ви, но формата е ограничение, което заставя съществото да мисли и да се развива. Сещам се на едно място, учителя казва за големите философи, които не търсят истината, но само философстват. Най-често се прераждат в магарета. И хората ги бият и казва: иди, ето ти сега философията новата, дали вярват няма значение, те ще се учат уроците. Ако излезе на преден план, казва учителя, учението, че всеки човек може да прави каквото си иска, хората ще станат животни. Всичките тия млекопитаещи също, те са все философи, които са казали на Господа: ние искаме да живеем за себе си. И Господ се оттеглил и казал: живейте. Кои животни са най-напреднали, чието души в бъдеще ще се въплотят в човешка форма? Учителя изрежда няколко, те с които са най-близки до човешко съществуване. На първо място учителя поставя слона, после вола, коня, овцата, маймуната и така нататък. Както съм ви казвал, учителя казва, че има и много хора кандидати за животни. Също ще се природят, независимо дали вярват или искат, просто ще преживеят. Нашето настояще, казва учителя, е бъдеще за животните. Затова те се стремят към нас. Един вълк, колкото и да го храните, все вълк ще си остане. Една въшка, колкото и да я храните, няма да я промените. Една змия също. И един комар. Техният характер е единственото нещо, което може да измени сърцето на един грешник. Това, което може да променя такива същества, това е глада.